Nema ništa, ajde igraj Saško, ajde. Ajde Veni, atakuje, gledaj topka. Ajde Saše, vidi se, udara! Bravo, pat, nema da se odpadiš. Pazija, nešto, pazija me. Kevine, pas. Mišo, trgvaj, ja čekaj, trgvaj še zbrkaš! Topkite gledaj! Veni, brkaj, kogu gledaš? Make! Добре, Кевине. Айде, изнасяме малко напред, играта, Топката, бъркай, Вели, айде, пас! Наша майка. Деци напред! Айде, Сашко. Добре, първи са, Вени, спой си. Айде, гони, сбъркаги там, айде! Ама Вени, гони ти отпреда, бе! Топката гледай! Браво, Сашко, айде сега, само влизай! Не! Ама минеш 5 човека! Сашко, влез до вратата и я вкарай! Сашко, у вратата влез, ако стане рикошет! Другата страна, бе! Браво! Стига, циркача! Стига! Пас, Кевине! Ще сбъркате! Спред с тази топка, бе! Правете упражненията ми, Лане! Айде, Сашко! Прави, Саше! Браво, Саше! Лютко, елат! Пази, пробвай, ама ти я подаваш, ти не ядеш. Тия, дай го да удариш. Добре. Айде, наше, Сашко, изпълнявай. Заминавай! Тия напред, силно е. Сашко, силно напред! Абе, силно, бе! Ей, Ерик! Дай си по-силно, не подаване! Айде, Йоско! Корнер има, айде наредете сега! Йоско, айде оттам, бе, човек! Корнер има, Кевине! Корнер има за тях! Браво, бе! Добре! Добре, бързо! Сашко! Дики! Още един да прибере, че тук имате. Вижте номер 19. Сам си. Не, номер 19, той. Айде, здраво. Топката гледай, айде Саше. Айде Саше, снимай! Влизай сам, удара! Корнер, добре! По-бързо, Сашко, защото ме покират, не ти дава да я биеш. Мариус, нали в лево, бе? Браво! Айде, Вени, удара! Вени, дай! Ма на кой, бе, Вени?
Ама влизай ли, Сашко, лъжи се, бе! Леш. Аре, напред! Ники, напред! Айде, Ти тук, остави навър! Абе, Кевине! Ти ще играш, бе! Ники, беги, Йоско, корнер, айде! Браво, Ерик! Йосе, ама по-бързо, айде! Залагай, айде! Трябваше вече си отишъл до топката. Айде, не! Висока! Варо, назад, не си всички там! Добре! Ама! Айде, бе! Топките, гледай! Макай, Сашко! Сашко, айде, Сашко! Давай, Сашко, давай! Без ръце, Сашко! Служи ръцете отзад! Фаул, айде сега на топката! Мишо, прибери отзад, бе! Прибери отзад, бе! Йоско, айде я пред! Мишо, човек отзад! Ето тук, 19! Ерик, ти спиш ли, бе? Аз знам, че е бил хубав удара, ама можеш поне да е пробва. Той спи. Айде играме! Макай, Мишо, там ще я сбъркаш! Мишо, виж, че той спи днеска! Той не играе, той спи! Ще ги отбърим. Айде, Вени, потъча, тръгвай, тръгвай! На кое, бе? Мака! Айде, Сашко, само влизай, айде, влизай, удара! Пробва тук силно! Ще те чака някой да се нагориш, Мака! Абе, Йоско, бе! Кевина, една топка не взема! Айде, Сашко, взимай, Сашко! Няма право от център. Фаул има. Маро! Дай му на Маро! Кава, бутко се и това... Сашко, сам влизай, айде влизай, първия! Никой няма те чака! Айде, Сашко, давай удара, влизай си! Сега, Ники, ела! Йоско, ела! Айде, бързи! Айде, мълки! Добре, мълка ли тази врата, бе? Айде, Марти, айде! Айде сега, войско е! Ивчо! Вижте там! Айде, гони го, бе! Айде, бе, Маро, бе, залагай би, бе! Маро, да убие, подай на Маро, бе! Айде, Вени, бъркай, Вени! Айде, Сашко, първия! Смяна, Вени, ела! Шутко, играш отпред, не се смей! Има център! Ама вижте Не знае къде се намира. Петри руки. Значи ли, къде всичките е там? Има център, Лютко! Играш отпред! Айде, Лютко, би! Абе, Маро, сега вътре ще... Пазя! Ерик, на Сашко, айде, бе! Сашко, земя! Тръгвай по тъча! Тръгвай по тъча, бе! Тръгвай, влизай в вратата! Айде, Лютко! Върдия! Добре! Айде, Лютко, влизай в вратата! Дай на Мишо! Бе, прибей го, бе! Дай му леко, бе! Няма нищо, леко. Вижте, тук има двама. Макай напред! Мишо, дава! Айде, Лютко, влизай! Влизай, Лютко, айде! Излезе. Айде, тук биеш отпреде! Спреда да не мога да подаде, отпреде! Номер 9. Айде, би, Лютко, айде! Номер 9, няма да изминеш в центъра. Пазя! Пас! Айде, Лютко! Сашко, влизай, Сашко! Стига, Дай му, бе! Дай на Лютко, бе! Стига си удари, бе!
Играй! Рамбол стане. Я се на център имам, айде! Така сте, добре. Я се айде, център имаме! Ако игрището не са сигнали, вашите играят на по-големо игрище, са по-добри на по-големо. За нас е по-добре, защото ние не можем да играем на по-големо. Малко игрището не е. Защото от центъра биеш и пара ръце. Сега прибери към центъра ти. Леко. Прибери, а? Така близо него. Айде, Лютко, пас! Пас! Рите! Айде! Айде, гони да са 6, мори ли са? Играй, няма сигнал, бе! Играй, бе, няма сигнал, бе, играй, бе! Топката гледай! Пас! Пас! Колко време имаш? Това второто ли? Бъркай, бъркай, леко, леко, леко. Браво. Макай я, потъча. Дай му, бе! На първия път не дай! Той спи, Кевин! Кевин още спи! Свърши матч и се не събуди. Айде малко вкарай акъл от тази глава, бе! Тук сам. Кажи, Бахи. Не знам, човек. 1300, аз съм на мез да разлецата, не мога да кажа. Добре, айде. Дай му, бе! Играй, бе! Що се отказваш, бе? Знаеш колко града има? Той се лови за главата. Все едно. От пропуснал гола на всичко Реал Мадрид. Я! Знаеш глава малко да почваш. Айде, види. Виж изпълнява. Глава малко да почваш. Ама, Лютко, влез у вратата, бе, Звени, влез у вратата, ти остани на средата, тук на центъра. Остани на центъра, Кевине, на центъра остани, стига! Е, това е. Айде! На кое, бе? Добре. Айде, лад, сигнал има, Мишо.